Здравейте, хора! Днес намерихме ни котки, където едната, мисля, че още стои там. Другата там, значи ще минем. Ами ще обиколим целия блок от там до... Просто целия блок ще ги блокираме, за да ги търсим. Имаше там една котка. И там една котка, която мислех, че си били скрили децата там. Дали са се телевизирали. Да направим съответно планът. Къде и кога ще отидем? Ще спре на пауза. Ето тук множество телевизири. Ето е плачката, на която ще рисувам. Ние в момента са навънка и някъде към 10:30-11 часа. Така, значи, ние сме тук. А блокът е тук. Да, минаваме така покрай блока, минаваме от задната му част, тук, минаваме, има още един блок. През нашия. Да, там има още един блок. Минаваме и през него, намираме тук точно, домът на Дукеса, на една котка, не знам дали го спомняхте, има деца. Тук, ще ги седа. Тук са храстици на Джакино куче. Да, значи тук е Дукеса. Минаваме и през нея, тя живее в един гараж. Така изглежда. Ще минем през нея и накрая ако искате, ще прибнете Дукеса. Не, наистина ми с телефона си. Аз нямам с него. Тя може да го удари. Да, знам, тя просто си е помива. Много е сладичка, черно-бяла е. Мъжът ти изневерява. Ето тук да кажем мъжът. Да, той се казва Джак. Както едно куче. Жената е Луси. Да, а Дукеса само си има деца, да не я притесняваме. Сивка. Тя почина, ами за нея. Не е починала, още жива, аз я взех с нощи. Ще покажем само последно нещо. След като минем през дома на Дукеса, ето го поемем съответно. И ще отидем горе на парзалката. Тук е мъжът на Дукеса, пък тук е... На парзалката ще видим отгоре. За да видим дали е там Дукеса и демон, защото там имаш загадки, някой пише да Дукеса и демон, само че не сме ние, е честно. Видяла сме ги от преди 1 месец поне. Открихме улики. Да, много. Имаше една нещо като капачка, която беше писала. Дукеса, лапичката на Дукеса. Добре. Значи, съответното нещо е Дукеса. Много ми е трудно да вижда с тебе си. Така само малко го покажа. Дукеса. Добре. Сега да се съберем телевизорите, защото са много. Ще се спре на пауза, докато съжалявам, че казвам, ще се спре на пауза, знам, че да не си помислите нещо, че... Не знам. Сега ще се върнем. Добре, хора, върнахме се. За вас изглеждаш като една секунда. Само съответно ги събирахме доста време. Сега ще се отидем преди дома на Геса. Там е пък. Ако не искате да ми гледате краката, гледайте направо. Има едно място пълно с букуци, но няма да го покажем. Да, имаше. Тук сега ето може да видим камерата. На слънцето доста по-също. Да, много е слънчево. Може да се пръсна. Значи, първо чуваме. Преди да Дукеса в момента има майстори. Голям блок. Имаше и малко котенца. Да, първо заобикаляме. Блока ще видите и малки котенца, бебенца. Може. Който обича котенца да удари лайк. Кученца и животни. Да, изобщо животни. А който мрази животни да удари лайк отново. Да. Ето ги. Не знам дали ги видяхте, само че... Майката е там. Майката е След това ще видите още една котка с малко котки. Тя е котка с малки речици. Ето ги. Ето ги котенцата. С малки. Котка ми е на врата. Това е мечевата къща. Котята. Миле. Това не е Дукеса, да кажа. Здравейте отново.
тук ще бягам, защото няма нищо да покажа, освен тази врата. Да. Много. Няма сила. Сега ще видите още пътна. Добре. Минахме крайната ни дестинация. Котките. Да видим котките, такива са. И не малките там. Къде са Демон? Демон е там. Това под колата. Куче. Кучето. Паш ще го кажа. Вижте другите котки. Е там. Да, Ей, там само се че не лезе. знам дали в момента са станали. Не има една лоша бабичка. Виждам ги. Искате да взем при тях? И аз. Малко по-тихо. Ако бъл. Че спите. Спът с куркичките. А дори те... Тихо. Ей, там са. Чакайте. Те сега стоят в дома си. Мисички. Виждате. Стой. Стой. Да, всички ще дойдат в дома си. И само по-сянка. Мало. Виж тази, защо ми летя назад. Елате да ви покажем. Ето. Там е куче. Ето майката. Долу някъде имаш котенца. Добре, минахме през второто място с котенца. Отиваме при Демон Дикеса и се връщаме на бардалката. Както ви обещах. Така. И отиваме при Демон при Дикеса. Вземете един лайк, ако харесвате тапата. Тапата нека ни те харесва. Аз пък я харесвам. Да, харесвайте миналия клип с хъскито. Така, сега ще видим Демон и може би на куче, което е там. Да, ето, от тук ги виждам. Кучето си бъде опашката. А кучето ли е Дикеса? Кучето е, да. Ама малко нападливо. Така че ще внимаваме. Може да ми падне, защото... И ще бягаме. Ако нещо стане. Обаче, Дали само ще го покажа. Ето го кучето. Значи вижте колко много. Хайде, парк ми го покажи. Не, то... Ето лапичките. Сега ще покажем. Дома на Дукес. Демон първо. Дукес. Дукеса. Ето е Дукеската нашата. Спинка. Чакайте. Чакай. Спинка, Роса. Стиги я милата. Това не е по-добро. Няма да Кажете вземеш. решилите. Сега нека и телефона да малко не помилва. Ето аз се държа и телефона малко да я помилва. Ой. Много е сладичка. Демон. Ето го там долу е Демон. Както ви обещаха, разбира се. Демон! Кълто е демон! То по-скоро е момиче. Демоника. Ама той е малко по-стърхливо мило. Ето го избяга. Може да го видите как бяга. Дукеса въобще не е страх. Дукес не е страхливо, защото тя живее доста време тук. Дори не е смисъл да е пихон по ръцете. Надеюсь, че може да те отраска. И Дукеса миличката ми. Да, много. Я дай малко телефон да я помилва. Чао, Дукеске. Чао, милата ми тя. Ето ли колко е пухка? Ръцете ми са много пухови, защото не Добре. го харча. Не трябва. Това е Демон Дукес, само за спомена. Сега ще ви покажа къде спът и къде малките. Тя понякога е тук ляга. Не това. Това нещо. По-скоро да не пишете, че това е туалетна чиния. Това не е. Просто е някакъв камък, много е странен. И тя живее в това мазе. Тук е ставаме храната. Там е една тръба. Кажи ми беше така. Тук вътре Има са... някакви чували кока, ли? Да, защото тя яде. Но няма сладкавица. Тя живее вътре. Ужасно е само, че... Виж, покажи и нейните... Не, това са... Нейните фекали. Не трябва да се гледат. Ето коко. Колко къде тя яде. Ма не го пипай, защото може да го отготвя. Така сега отиваме при пардалката. И с това може да приключи клипа. Видяхте... О, друг кока.
Тая не я знам вече. Ама е много страхлива, защото не че я знам, не знам името. Тя скара Райнай. Не, каза се. Алекс. Не, аз не съм такава дебела котка. Ох, не може да е. Виж Джако. Джако, кучето, Джако. А той май е вътре. Мабъл. Вътре. Сори хора, но някой друг път ще ви го покажа, защото го няма вътре. Джакото. Може на пързаката нещо много да биче. Ако искате, ще тим на 9 живоимен плана, дали всичко сме обиколили. О, не. Ето повлияти към долу забравихме. О, дома на магазина от Декес. Да, ще видим дома на магазина на Декес. Джак. Ой, там той нещо е чупил. Чупил е, блъскал е, много е силна котка. Мотарено билече. О, чакай. Къде ли? Липче. Хайде. Кой е написал питанка? Рос? Ти ли си написал питанка? Как си помисля, че някой минавал? Добре, значи, обиколихме всичко. Значи, първо минахме от тук. Минахме покрай нашия блок от Дарен. Покрай на Роско блока. Видяхме до Кеса. Да. Минахме през това. Видяхме демон под колата. Да. Дойдох пред трибуляците, но трябва да отидем при мъженото Кеса. И това е крайната дестинация, е там оня гълъб. имаше едно пивоча, което там още. Ли, това гълъб. Хайде. Ще кажа най-дългата среща. Не, че пък най-дългата. Знаеш колко много дълги е? О, да, по-сина. Ама, Хайде да видим на... Тая пръчка ще да ме скара очите. Тук е рушил, чупел е. Мислите си, че е сам котка? Не е сам котка. И тук той живее тази красани, мухи. ужас. Добре хора, сега се връщам на нашето пак място, за да танцат с Богом из вас. И може би, вече пак ще снимам клип. Просто не снимам, защото нямаме какво да правим. И аз много обичам да снимам клипове. Защото в момента е лятната ваканция. И стоя по цял ден с Роско. И ще си играем навън. Какво правиш? Чао! Чакай, аз ще напиша начало от мен. Так, и аз сега нещо ще ми напиша. Той ще върши. Чао! Но, вижте, пусни. Лайк, ако това видео ви е харесало и котенцата. Направете лайк и абонат. Чао, лайк, абонирайте се за планът, за Дукеса, за Демон и всички закотки, които видяхме. Subscribe. Да. И чао. Чао. Кажи чао. Чао. До вечера пак ще не видите с нов клип. Чао.